Здравейте всички, това ще бъде просто кратко клипче, в което да ви кажа, че следващите дни няма да има клипове. Просто съм зает, имам работа, така че надявам се да не се сърдите. Но след няколко дни, не знам колко, 5-7 дни, отново се връщаме към нормалния график, всеки ден клип от 10:00 сутринта. Така че да, просто да знаете да не чакате клипове, аз ще напиша във Facebook страницата ми кога отново ще има. Така че се пригответе, ще има още Overwatch. Ще има, мисля, че още един-два шит-толка и други неща, които все още няма да казвам какви са. Също така, един мой приятел ми помоли да кажа това в клип или просто да го напиша на страница, но реших и в клип да го кажа. Той участва в конкурс и ще съм много благодарен, ако и вие помогнете да спечели този конкурс. Става въпрос за едно видео, което просто трябва да отидете на линка, да натиснете ето тук на Share This Shit Nigga, да го споделите във Facebook, да напишете нали нещо там. И просто го споделете и ще съм ви много благодарен, той ще ви много благодарен и ще ви полапаме пишките на всички. Така че това е всичко от мен, ще се видим след няколко дни с вас, не бягайте, гледайте от старите клипове до тогава, това е всичко от мен, чао!